Здравейте! Поканиха ме от Хармоника и от Горичка, за което страшно много им благодаря, за да мога да им разкажа това, което всички горски българи искат да разкажат, но няма такъв форум. И аз ще говоря от името на тях, въпреки че моя бекграунд е малко по-различен и странен от този на един обикновен горски. Това, което ни обединява всички вас, е това, че искаме да живеем в хармония с природата. И аз ще ви разкажа опита на горските, който те са натрупали в желанието си да живеем всички в хармония с българската природа. Моя бекграунд тръгва от това, че аз на Запад отидах, за да уча авиоинженерство, архитектура, компютърни системи, случим години наред, докато не попаднах в дискусията на западните общества, дали е достатъчно това, че всички са се хвърлили, модернизират живота, кацат на Луната, стигат до пределите на космоса, а в същото време Земята страда все повече от целият този прогрес, когато това се прави неустойчиво. Това ме накара да взема избора, да се върна в България и да потърся решението на тези проблеми първо на първо ниво с българската природа. И записах лесотехническия. Завърших го, по-късно и докторантура, но докато учех и докато посещавах горите, аз виждах проблемите, които бяха най-критични в България. Това беше в средата на след 2000-та година, до 2010-та. Това, което виждахме, бяха опити за унищожаването на Рила, на Пирин, на Витоша, на Черноморското крайбрежие. И това ме накара да направя избора си, първите стъпки като лесовът, да са в природозащитни организации, в природен парк Витоша също, дирекцията, и да помогна колкото е може чрез европейските институции да намалиме натиска върху националните паркове и Черноморието. Успехите, разбира се, благодарение на хората, с които работех, част от тях са тук, сред нас, и ще ги чуете след малко. Успяхме на първо време да спреме натиска, благодарение, разбира се, на икономическата криза след 2007 година, но спряхме натиска върху тези национални паркове. Ограничи се опитите за строяване на природен парк Странджа, бяха спряни заменките на гори, което беше една уникална схема за милиарди левове загуба за държавата, обществото и гората. И през последните години, след като тези проблеми бяха така преодоляни, се концентрирахме върху това да направим всичко възможно да защитим и българските гори. За да ги защитиме, ние направихме редица разследвания с всички телевизии, които до тогава бяха все още независими. И имаше страшно много уволнени, наказани хора в горската система, които ползваха гората за схеми и за далавери. Разбира се, в същото време обаче имаше и много хора, горски предимно, които бяха преследвани наказателно от институции и от различни фактори, заради това, че те са посмяли да излезат срещу тези схеми и да защитят българската гора. Всичко това ме накара да взема и поредния избор, да излезе от природозащитните организации, да отида в държавното горско предприятие, което управлява всички гори в Югозападна България, от Тетевен до Петрич и от Сатовча до Драгоман, и да почна да помагам директно на горските, които до вчера им помагах задкулисно да се справим с проблемите, сега директно им помагам. И резултати са това, че в момента цялата тази територия, която виждате около вас, е в обект на сертификация по най-строгите международни стандарти за устойчиво управление на горите. Помогнаха ме и за това 10% от всички държавни гори, които виждате около вас, от Стара планина до Витоша, Рила и Пирин, извън националните паркове, в момента това предприятие е заделило за защита на вековни гори. 10%. Това го няма никъде в Европа. България вече го има тук и в цяла България. Поредният успех. Когато протегнеш ръка на горските, защото повечето горски са тези, които са отишли там да запазят тези гори. Къде са проблемите в горите? Къде имате шанс вие да помогнете? В момента основните проблеми в горите са там, където има много силен политически натиск и влияние върху горските. Тоест има натиск чрез заплахи за уволнение, чрез икономически стимули и така нататък, те да бъдат принуждавани да се съобразяват с интересите на фирми, на политически лица и така нататък. Това е най-същественият икономически проблем пред горите. Ако някъде има изсичане, ако някъде има схеми да лавери в горите, те не са по волята на някой горски. Това може да бъдете 100% сигурни. Те са по волята на политици. Така че, ако искате да защитите българските гори, просто търсете хората и политиците, които са доказали, че опазват горите и правят нещо за тях, и гласувайте за тях.
Вие имате избор, просто след няколко седмици го упражнете. Това е единственият начин да защитите горите, ако искате да помогнете пряко. Има, разбира се, и непряки неща, но преди да ви кажа за непрякия начин на защита на българските гори, ще ви кажа другите съществени проблеми пред горите. Ако голите сечи, незаконните сечи са ограничени до минимум и то само на места, където има политически зависимости, в момента основните проблеми с горите не са от такъв бръконьерски характер, какъвто наблюдаваме, включително в Амазонка. Такова нещо в България вече не се случва от 10 години. Основните проблеми, които вече наблюдаваме, и щетите за гората са много по-големи от природните нарушения, най-често също в резултат на климатичните промени. Това са бурите, тежките силни бури, които зачестяват последните 20-30 години, водят до унищожаването на големи площи. Това са тежките снегове през посредата на зимата, когато снегът трябва да е пръхък. Заради затоплянето вече валят тежки снегове. Само тази година в района на Гоце Делчев са паднали над 200 000 кубика дървесина. Вие просто не може да си представите, това е всичките тия планини, които виждате наоколо. Това цялото дървесина е паднало като отделни дървета в цялата пиринска част на това предприятие. А преди няколко години имаше такъв случай в Родопите, вие си спомняте. Имаме проблеми с пожарите. Много често в България те са причинени от паленето на стърнища и на слама и на сено. Но в света пожарите са основно предизвикани от свръхвисоките температури и сушата, която води до лесна запалимост на горите. Така че виждате, климатичните промени почват да се оказват много по-съществен проблем в България също, отколкото незаконните сечи. За един пример ще ви дам, всяка година България биват унищожени от природни нарушения, включително в резултат на климатични промени. Забрах да ви кажа за короядите, това са едни бръмбърчета, които изсушават боровите гори. Те също са повлияни от затоплянето и засушаването, което отслабва горите, но засилва възможността за развитие на популации многократно по-чести, отколкото някога е било. Ако някога се развърже по една популация на короядите за година, в момента могат да направят от 2 до 3. Лятото става се по-дълго, засушаването им създава възможност да се размножават по-дълго. Така че короядите, природните нарушения, всички тези неща в България унищожават всяка година близо по 1% от нашите гори. Незаконните сечи нямат такъв характер. 1% това означава, че за 100 години ние можем да загубим всички гори, ако те продължат в същата интензивност, а те ще се задълбочават. И тук идва втория шанс вие да помогнете на българските гори. Това е чрез залесяване. Но не чрез залесяване, което е модерно в момента да се казва, дайте да увеличиме площта на горите, за да прихванеме повече въглероден диоксид и да намалиме натиска върху земята от въглеродните емисии. Това няма шанс да го направим. Въглеродният диоксид е толкова много, че България трябва да залеси 100% от земята си, да спреме земеделие, да спреме хармоника, да спреме всичко и пак няма нищо да направим. Нещо повече, залесяването е толкова скъпо, енергоемко и изисква толкова много средства, че в момента природата залесява, сама залесява, заради това, че са изоставени пасищата по 20 000 хектара на година в цяла България. Това са, ето ги тези пасища, които виждате отсреща. Това в момента се превръща в гора и до 20 години това ще е гора, ако не бъде почистено за субсидии или не бъде опожарено. Върнете се тук след 10 години, ще видите, че това вече е гора. Сходни картини може да намерите над Банкия, склонове, които са изоставени. Ето го и усреща как се възстановява гората. Гората в момента се възстановява сама, стига да оставим да няма паша, особено на козите, които изпасват всичките фиданки. Възстановява се в България с много по-добри темпи, отколкото ние може да направим. Нещо повече, тя се възстановява по един много по-естествен начин, с едно разнообразие от видове и генотипове, което е много по-устойчиво на природата и на природните нарушения на климата, отколкото е изкуствено създадени от хората горски екосистеми, които винаги имат някакъв кусур. Така че залесяването ще е много нужно там, където природата и климатичните промени са унищожили гората. Това са пожарища, особено където ерозира терена и не може да гората се възстанови сама, трябва да помогнем. Това са изсъхнали от корояда гори. Там е нужно да помогнем, защото те винаги са създавани върху ерозирали терени. Ако не помогнем да възстановим тези изсъхнали от короядите гори, ерозията пак ще тръгне. А има ли ерозия, няма да има земеделие, няма да има хармоника, няма да има хармония с природата. Залесяването е много, много важно и от още една трета гледна точка, това е образованието на децата. Ние ни обвинява Грета, че сме се провалили. Ако искате да дадете шанс на децата,
да възстановят баланса с природата, да възстановят възможността на Земята да е в хармония, това може да направят единствено чрез образование на децата. Най-добрият начин за образование е децата да са сред сламата, децата да са сред гората и децата да ходят на туризъм в гората. Това е най-добрият начин ние от тях да направим едни наистина добри природозащитници, каквато и професия да имат те. А нещо друго за гората. Горите в момента, ако казахме, че климатичните промени са проблем, политическия натиск е проблем, другия проблем са нашия начин на живот. Нашия начин на живот е свързан с това все още да караме дизели, бензинови коли, все още е свързан с това да се отопляваме на пелети и дърва. Имайте предвид, че колкото повече се отопляваме на пелети, толкова по-голям е натиска от горите да се секат и да се ползват за некачествена дървесина. Ако ограничиме до максимум ползването на дърва за огрев при вашите родители и на пелети в нашите къщи, а търсим алтернативни източници за затопляне, тогава ще намалиме натиска за добив на криви, кекави дървета и ще принудим лесовъдите да ги отглеждат за добив единствено само на ценна строителна дървесина, както се прави в Германия, която е 3-4-5 пъти по-скъпа от нормалните дърва за огрев и не се налага цялостно изсичане на гората или мащабно изсичане, както много често се случва в България. Това, за да стане, просто трябва да смениме начина на отопление. В момента 80% от дървесината, която се добива в България, отива или за отопление, или за създаването на ПДЧ плоскости. Това не е точно ПДЧ. Това, което аз съм стъпил, е строителна дървесина. Ако горските са така принудени, стимулирани от вас да произвеждат от гората само строителна дървесина, само градички, само едра строителна дървесина от бук, от вековни дървета, от което се прави фурнир за мебели или се правят дървесина за мебели, тогава те ползват само единични дървета, най-хубавите дървета. Другите или ги остават, или чакат те да израснат възможно най-големи, за да добият скъпа дървесина. Тоест, това е най-добрият начин на управление на горите, защото горите ще са възрастни. Защо трябва горите да са възрастни? Защо не е хубаво да се секат напрекъснато, както се случва често сега? Макар че нашето лесовъдство е най-модерното от 100 години назад и едно от най-модерните в Европа, въпреки всичко то си остава примитивно заради това, че ние от него добиваме само дърва за огрев. Старите гори, които ние опазихме на 10% от площа, но и старите гори, ако ги стопанисваме, са много по-ценни за опазването на водата и биоразнообразието. Ако искате да имате повече вода в чешмите, ако искате да имате повече вода за поливане, трябва да стимулирате горските да ги стопанисат тези гори като стари гори. Вековното дърво, голямото дърво, над 100-150 години, а тези гори, които виждате, позволяват вътре да растат ето такива буци и ето такива дъбове. Но вие ще отидете и ще видите, че има само единични такива дървета, защото горските ги секли, за да се отоплявате с тях на дърва. Колкото е по-голямо дървото вековно, колкото му е по-голяма короновата система или короната, толкова повече вода задържа с короната си при дъжд, толкова повече вода задържа в почвата чрез короната система. Толкова по-добро е водоохранната му функция на него и на цялата гора. Ако обаче искаме да го защитим срещу климатичните промени, то по-добре да преминаваме по-скоро към електрически автомобили, да преминаваме към соларни системи за производство на ток, защото всяка въглеродна емисия води до промени в климата, а оттам и до тези природни щети, които ви казах, че в момента са много по-голям проблем за горите, отколкото незаконните сечи. Това как да разпознаете една гора, дали е добре стопанисвана, ще ви кажа с последни думи. Това е, отивате в една гора. Ако има паднали дървета, ако има стари дървета, ако гората е с разнообразна структура, стари и млади дървета, това е най-устойчивата гора на природни нарушения, но и най-добрата гора за опазване на водата и на птиците, животните и биоразнообразието. Ще видите такива гори все повече на Витоша, защото горските почти са ограничили до максимум сечите на Витоша, единствено на места, където се налага изкуствените екосистеми или тези, които са били масово изсичани в миналото, да бъдат доотгледани преди да станат стари гори, защото без отглеждане много често ги повалят природните нарушения на голяма площ. Така че хубава гора ще видите там, където има паднали дървета, загниващи дървета, дървета с хралупи, дървета с дупчици на птици,
баралоги малки на малки животинки, опадащи кори, под които са прилепите, а дървета, които са паднали и изгнили на земята и са храна за гъби и за лиши, които са част от екосистемата, без всичките тия видове, гората ще се разпадне. Тя просто ще загине при първото по-незгодно климатично проявление. Колкото по-богата на видове и на структури една гора, толкова е по-устойчива. Как ще разпознаете коя гора е устойчива, ако не ходите в гората в магазина? Ще разпознаете по това дали продуктите от нея са сертифицирани. Дали имате едно етикетче на FSC или на PSC. PSC не е чак толкова добра система, но FSC е системата, която се наложила в света. Това е FSC, говори се за Forest Stewardship Council. В България почти 30% от горите са сертифицирани. Казах скоро, че и нашето предприятие ще бъде сертифицирано. До няколко месеца, надяваме се. Всички продукти, които се продават в IKEA, са от сертифицирани гори. Всички продукти, които виждате в магазина с логото на FSC, са от гори, които са стопанисвани, щогоде устойчиво. Не е перфектно, защото това няма как да се случи, поради различни причини, но се стопанисват устойчиво. Това означава, че се стопанисват по начина, по който ви казах. Опазва се разнообразна структура, работи се законово, доколкото може, доколкото политиците позволяват. Така че вашия избор да опазите горите с това да пращате децата да залесяват, вие да избирате продукти, които са сертифицирани, и да преминаваме към алтернативни енергоисточници, които не водят до климатични промени и до проблеми за горите. Благодаря ви, ако има нещо, което ви интересува, мога да ви споделя още.